Thanks. Все настигнахме до тази идея, че Default Gateway е просто частен случай на Longest Prefix Match. Търси, няма друго, остава slash 0. Ако го няма него, просто не отида никъде. Да. Това е тук за още обяснение на тая тема, но аз имам усещането, че вече я поизчерпахме. Освен ако не кажете, че нещо не е ясно. Okay. Какво не е ясно? Любимия ми въпрос. Важни неща за рутера. В смисъл, за да не да го разберете и да не се объркате, че по друг начин работи. Като получи IP пакет рутера, гледа само информацията в рутинг таблицата си и нищо друго. Няма, получава IP пакет, пита съседите си. Няма такова нещо. Получава IP пакет, гледа в рутинг таблицата, форвардва пакета. Толкова. Ако това е рутер, не? Да, за рутери говоря. Да. Ако си представите интернета като един граф от рутери и връзки, на всяка стъпка пакета се движи в посока destination-а, стъпка по стъпка през този граф. И така евентуално стига до destination. Тия стъпки не е задължително да са оптимални. Единственото условие, единственото нужно условие за да работи интернета не е тия да са оптимално в по най-късия възможен път до destination-а. Единственото условие е да няма цикли. Тоест, по някакъв начин да стигат все пак пакетите до този destination, а не да се въртят до безкрайност в графа от рутери, който е интернет. Така, опитайте се да си го представите, въпреки че сигурно е трудно. Това е граф, в който има милиони устройства. Тоест, нодовете в графа са милиони точки с милиони връзки между тях. Може би милиарди. От как стана популярно хората да си имат домашен рутер? Да. И интернет на пари. Та може да са над милиард устройства, над милиард рутера. Обработката на IP пакет не оставя никаква следа в рутера. Тоест, като премине пакета, рутера нищо не помни. И тук ако съм казал нещо от сорта на от пакети спомен няма. Онова, дето гледате по филмите с проследяването на един IP пакет, мисля, че го показахме вчера с Trace Router, но това не остава в рутера информация, че пакета е минал там. Да. По принцип. Значи, тук говорим за по какъв начин работят нещата в IP протокола, в IP рутерите. Това не е единственият възможен начин, по който човек може да конструира мрежа. Тоест, може да си измислим някакъв протокол, в който рутерите заработят, но по тотално различна схема. И има такива. Примерно има едно нещо, се казва X25, което е пакет свищен, обаче не е... Той е с hop-by-hop flow control, а не end-to-end flow control, както е IP-то. Тоест всеки рутер със следващия помни кои са връзките, които са там и има acknowledgement между всеки два съседни рутера. И това, което казвам тук за IP рутерите, всеки рутер предава пакета на следващия и няма спомен от пакета, там не е вярно в онлайн мрежа. Тоест различните мрежи по различен начин са конструирани. За какво се ползва legacy stuff? Тоест не искаш да имаш нищо общо, може би. Нещо като програмирането на COBOL. Какъв е проблемът с програмирането на COBOL? За билата след лекция. Apparently програмирането на COBOL е profitable. Много. Да. Защото никой не иска да се занимава с него. Свичовете и рутерите вършат в общи линии същата работа. Разликата между едното и другото е, че свичовете имат и този MAC address learning механизъм. Рутерите го нямат. Тоест рутерите гледат пакета destination IP адреса в таблицата, форвардват пакета и нищо не запомнят. Свичовете сами се конфигурират, включвате кабелите и те научават кой адрес къде е. Рутерите трябва или администратора, или през мрежов протокол да получат информация за това, кое е в това посока. Последна разлика, MAC адресите, в MAC адрес таблицата няма
longest prefix match правило в IP routing таблицата има. Тоест в IP routing таблицата може да има адреси, мрежи, които се припокриват една с друга, MAC адрес таблицата е flat. Тоест всеки адрес, всеки ред в тази таблица означава един MAC адрес. Какво е NAT? Ние имаме отделна лекция за това. Имаме отделна лекция за това, но трябва да го споменем тук. Колко от вас са чували термина Network Address Translation? Okay. Вчера просто го споменах, без да искам. В интернета, в IP света има една идея с транслиране на IP адреси. Тоест не е тая красива картинка, където от всеки интерфейс, закачен за интернета, има уникален IP адрес и така може да пращаме пакети от един до друг. Поради разни причини се е наложило да превеждаме IP адреси от един на друг. Това най-много, така масово, се случва в домашните рутери на всеки един от нас. Тоест домашната ни мрежа е с един сет от адреси, като мине пакета през домашния рутер, му се сменя source адреса, за да продължи нататък с верния адрес и обратното, като дойде пакет до рутера, той го разпознава по някакъв начин за кой е вътре и му сменя destination адреса. Това се казва network address translation. Причината са и тия private адреси от RFC1918. И защото няма достатъчно публични. Да. И по някакъв начин NAT-а се асоциира с фаерволи. За това ще говорим при фаерволите. Да. За НАТО ще има много повече. За НАТО ще стигнем до него. Като стигнем до... мисля, че заглавието бях кръстил Edge, което е Firewall, Low Balancer и други подобни да. Неща. Cool. До тук сме окей. Okay. Други полета в този IP header. Има дължина на хедера. Дължина на целия пакет е там. Дължина на целия пакет. И чексума на хедера. Няма чексума на всичките данни. Тоест, едно от нещата, което казахме за IP-то е, няма обещание, че данните, които дойдат, ще са същите данни, които са тръгнали. Да. Това е работа на протоколите от горни слоеве да се грижат за това. Ама няма се грижат. Ти си какви IP-то имат. Зависи от протокола от горни слоеве. Нали. Да. Примерно в UDP-то е optional тази чексума там. Така, дължина на целия пакет, чексума, TTL. TTL е поле, което, значи, едно от нещата, които казахме и излъгахме, че пакетът като минава през рутера, нали, продължава да е същия пакет и не се модифицира. Двете неща, които се променят на всеки IP пакет, като минава през рутер, това просто опитам да не излъжа, са TTL-а и header чексумата. Header чексумата, защото зависи от TTL-а. TTL-а се намалява с единица, като минава през всеки рутер. Ако стигне до 0, пакетът се дропва и се генерира грешка. Тая грешка след малко ще спомена как работи това с грешките. Okay? За разлика от Ethernet, там пакета наистина, фрейма наистина не се модифицира, като ми преминава през случва. В IP-то TTL намалява надолу, тук стане 0. Това съществува, за да пази интернета от безкрайни цикли. Тоест, ако се формира форвардинг цикъл, т.е. пакети с определен destination, обикарат между рутери и се връщат обратно до същия рутер и пак обикарат. Това прави цикъла крайен. Т.е. пакета, нали, ако са два рутера, пакетът ще обиколи 128 пъти между двата рутера и ще се дропне. Или зависи колко е бил начален TTL. Аз не съм сигурен колко е дефолтният начален TTL на Linux е 64. 64, на Windows беше 120. Дефолтният TTL на Linux е 64, което значи, че ако има цикъл от два рутера, да пакет ходи само до единия другия, ще обиколи 30 пъти по този цикъл и ще се дропне. Което е автоматично означава, че най-дългия ви път през интернета е 62 рутера. Да. Колко е средния път, да речем? 12 до 30. 12, 15. До 30 много рядко се стига. Да. Някой е омазал нещо.
Лупове се срещат в интернет. Той ти тел се ме пита много пъти защо толкова ни трябва, ами на ден сигурно има поне от 10 лупа в интернет. Има... Да. Има. Заради грешна конфигурация или някакви временни състояния, бъгове по устройства и така нататък. Да. Нали, какво може да е, дай това да го изговорим. Как може да изглежда такава грешна конфигурация? Имате рутер на доставчик, рутер на клиент. Доставчикът е алокирал някакви адреси на клиента. Съответно има рут от рутера на доставчика към рутера на клиента. Клиентът обаче е забравил да си го конфигурира това на рутера. Съответно тези адреси, които са му алокирани на този клиент на доставчика, в неговия рутер не се рутират на никъде и той стига до дефолт рут и връща пакета обратно от доставчика, който има рут към клиента и връща пакета на клиента и отива до доставчика. Това пуснете trace root, много лесно се вижда, защото последните два хопа почват да се повтарят, докато не таймаут. Да. Ефектът от този цикъл, значи такъв цикъл от два рутера е, че ако атакуващ знае как да ги намира тия цикли, с единица трафик към циклещия IP адрес или циклещите IP адреси, могат да прекарват 30 пъти повече трафик по този линк. Тоест има мултиплайер от това, че е грешно конфигурирана мрежа. Да, защото механизма за пазане от цикли е това TTL, не е нещо по-умно. Type of Service полето е едно от малкото неща в IP-то, които са били предефинирани N пъти, 3 пъти в случая. Текущата дефиниция има 6 бита за едно нещо, което се казва DSCP, Differentiated Services Control Point, и още 2 бита за Explicit Congestion Notification. Аз като почвах едно време, като почвах се занимавам с интернет и IP, в първите години го въведаха това с ECN, имаше доста устройства, които не го разбираха и дропаха пакети с тия битове седнати. Тъй, че тия промени при дефиниции на какво означава някакво поле в тия протоколи, много често е painful. Нали, има софтуер, който не ги разбира добре и създава проблеми и така нататък. Заради което IP-то си, IP, TCP-то си, TCP не се променя протокола. Защото заради несъвместимости. И то целият ред от IP хедера се грижи за фрагментация и реасембли. В него има идентификация, флагове и фрагмент офсет. Как работи тая работа с фрагментацията. Тъй като може да имате мрежи с различен максимален размер на пакета. Не всички мрежи са създадени равни. Някои имат максимален размер на пакета 700, други имат максимален размер на пакета 1500. Като дойде голям пакет, дойде ония рутера и тама, работа на рутера, като го предава през мрежата с по-малко мъту, да го нацепи на три парчета. Като го цепи, използва тия полета в IP хедера, за да обозначи всеки от фрагментите откъде започва в оригиналния пакет. И в последния фрагмент има седнат един от тия битове. Т.е. clear на бита more fragments, което значи, че това е последния фрагмент от пакета и така получаваща станция знае, че стига до там. Съществува този механизъм в IP-то. Ако има мрежи с различни мътълта, този механизъм някак работи. Нали? Опции. Максимум трансфер юнит или нещо такова. Максималният размер на пакета, който е допустим върху тази мрежа. Който в Ethernet казахме, че 1500, освен ако не си го конфигурирал на друго. Обичайно 1500. Опциите векат от... Да, source routing и record rule. Въпроси? Да. Ако се седна от това фрагмент флага и стигна до някъде, където трябва да се дропи нещата? Дропи и генерира грешка.
за грешките му малко по-нататък. Тоест, един от двата флага е don't fragment, който казва този пакет, ако се налага да се фрагментира, рутер го дропи и връща грешка на обратно. Да. Това е доста грубо, защо би се случило? Повечето, заради един друг механизъм, до който ще стигна, но повечето пакети в интернета в момента са с don't fragment set. Заради едно нещо, което се казва path empty от discovery, заради което трябва да се дропи пакета, за да разберем колко ще е empty на следващата връзка. Но имам модерен слайд за него. Сега просто минавам през всичките неща, дето съществуват в IP-то. Record root, опции, т.е. нормално IP header е 20 байта, но може да има такива optional неща на края на хедера. И заради тия опции, които са variable length, имаме... Internet header length. Да. В IPv6 няма. Защото е сложно да се процесва това. Record root, идеята му е, че ако тази опция е сетната, какво значи е сетната? Там в options полето има определено число, което значи, че има тази опция. Последвано друго число, което казва, че няма повече опции. Т.е. те са някакъв списък от опции, които завършват с no more options. Ако е сетната тази опция, всички рутери по пътя залепват там в опциите ли това? Мисля, в опциите. Залепват в опциите IP адресите си. Тоест има опция, искам да се запише пътя, през който е минал този пакет, и всеки рутер, през който мина, си слага негови IP адрес вътре в тази опция. По този начин, като го получиш пакета, можеш да видиш през кои рутери е минал. Както го видяхме вчера с Pink TVR. Да. Да. Да, у нас IP Tables команда вчера, която показах с IPv4 Options частта модула на IP Tables, можете това нещо да го изтриете просто до от вашия рутер, да кажете ми, окей, няма тази опция и да го изпратите пакета нататък. И по този начин се скривате от записване. Да. Няма... Доколкото ми е известно, няма задължителни опции. Тоест няма някаква опция, дето задължително трябва да я поддържате, за да работи всичко в интернета нормално. Това са опции. Optional, всичко няма. Може да го изтидете каквото и да е вътре и пак да продължи да работи интернет. Да, но само от името не е ясно това, защото в TCP-то има задължителни опции. Да, окей. Да. Върни се с source root, не ми обясни. Source root. Source root има идеята, че с опция в IP header може човек да каже, искам този пакет да не, като го ротираш ти рутера, да не гледаш рутинг таблицата, ами да го ротираш по точно и този предварително определен път. Ти можеш да покажеш по-напред? Да, с опция в IP header. И ако рутерите по пътя го слушат това нещо, трябва да отбележим, че по принцип рутерите по пътя не го слушат това нещо и това е best practice да си дизейблнеш source рута веднага в момента, в който си пуснеш рутера. Една от причините да не го слушат. Значи представете си, че вие трябва да имплементирате рутер, нещо дето ще форвардва и пакети. Ако че искате да поддържате всичките тия разширения, изключения и така нататък, ще е сложно да направите нещо, което може да работи много бързо. Колкото по-проста е логиката в този рутер, толкова по-бързо ще може да работи. Затова има в много устройства бърз път през устройството, който е примерно имплементиран в някакъв хардуер, през който пакета минава само при някакви условия. Условията са, TTL е повече от едно, значи ще може да го намалим и няма да се налага да го дропим и няма да генерираме грешка. Няма опции, и не се налага да го фрагментираме, което значи, че или следващата връзката, през която ще го пращаме, е с достатъчно голямо MTU, или DOM фрагмент му е сетната. Или двете. В много устройства има този бърз път и всичко останало, ако TTL е точно единица, или ако се налага да се фрагментира, или ако има някакви опции, минава през някакъв по-бавен път. По-бавен път може да означава минава през софтуер в нормална операционна система, който го обработва този пакет.
което за един атакуващ, нали, ако се опитва да атакува инфраструктурата на някакъв доставчик и знае за такива разлики в имплементацията в устройствата на доставчика, може да праща такива пакети, които да минават през баня. И там е тясно място в тия устройства. Това трябва да имате предвид, че наистина е проблем, защото много от тия рутери по пътя са с процесори, примерно 486. Сега, ако се замислите перформанса на 486 процесора, или на един Pentium или Core някакъв процесор в момента, огромна разлика и можете да го всякакъде. Ако има разлика между двете, т.е. ако има някакъв вид пакети, които ще се процесват по по-бавен, начин, разликата в производителността на единия път и на другия може да е два порядъка или повече. Тоест, примерно, рутера може 1 000 000 пакета в секунда по бързия път, 10 000 пакета в секунда по бавния път. Някакви въпроси? Въпроси? Аз и ако... Ще отвориш? Да, ще го отворя. Или станаха твърде много неща и... Да. За някои конкретно тия, значи за фрагментация ви споменах, за TTL-а и header checksum-а, за някои от опциите. Аз за source-рута само ще ви видна още веднъж. Source-рута, първият му проблем е перформанса, а вторият проблем е, че вие, ако сте атакуващия, и знаете, че можете да кажете на рутера откъде да мине трафика, това ви дава възможност да контролирате откъде ще мине трафика, съответно прекарате през вас или ваша машина, което очевидно не е желания ефект на мрежата в принцип. И съответно вие да можете да подслушате този трафик, без да правим ARP-спулфа. Ако е allowed source рутинга на този рутер, вие можете да накарате трафика на някой друг да минава през вас. Но може и да... Или друго, за което става, е за заобикаляне на някакви ограничения. Тоест, кажем, дизайнера на мрежата, администратора е преценил, че този вид пакети по принцип ще минават от тук, не? Обаче има някакъв друг алтернативен път. Може атакуващия да изконтролира това, че няма да мине през тази връзка, ами ще обиколи през другата, така ще стигне до там, може да заобиколи филтър, да заобиколи някакво ограничение. Да. Те дропят пакета самите те и трябва да генерират грешка. Да. А за това са по-бавни. Точно заради генерирането на грешка. Ако само трябваше да се дропне, можеше лесно да се имплементира бърз път и за това. Без много. Още по на ниско ниво. Да. Просто клас пакети, които просто не продължават на никъде да ги дропят. Да. Fast path-а всички разбрахте ли? Това в рутерите директно е в чиповете, в силикона вътре. Тоест, да го като във вашата LAN карта се едно навътре. Не е в операционната ви система, не е в CPU-то, което сте си купили за дънната платка, а в отделен хардуер, ето е специално за това подче, там е се направили. В софтуерните имплементации също има порядъци разлика между обработката на някои видове пакети и на други видове пакети. Първото, което ми хрумва е в бриджа на Linux има някои пакети, дето отнемат 100 пъти повече време. Буквално 100 пъти повече време. Преговора ще трябва да го прескочим, защото току-що ги говорихме тия неща. Фрагментация, хедър формат, рутинг, опции. Следващите неща са неща, които са много тясно свързани с IP протокола. Те са, наричат се отделни протоколи, обаче са директно свързани с IP-то. IP-то без тези неща няма да работи в общи линии. Едното е ARP, другото е SMP и третото е DHCP. ARP-то се ползва за резолване на адреси между на мрежата по-ниско ниво.
Тоест да знаем, като пращаме IP пакет на някой peer в нашата мрежа, на кой MAC адрес да го пратим. ISMP-то се ползва за грешки и други. DSP-то се ползва основно за раздаване на IP адреси и други настройки на станции. Тоест станцията, като си пуснем лаптопа, той не знае какъв ще му адреса, пита DSP сервера и така получава адрес. Така получава и други настройки, като Default Gateway, DNS и други. Proxy сервер. NTP сервер. Мисля, има. ARP-то как работи? Значи, това е един от протоколите, дето не пасва добре по този 7-слоен модел. Който казах, че бил на слой 2.5. На практика е протокол върху Ethernet, както IP-то е протокол върху Ethernet. Тоест ARP пакетите са пакол от Ethernet фреймо и така се пращат през мрежата отдолу. Нали, аз почувал си да се говоря за данъс. На практика е протокол директно върху Ethernet. Тоест като стек от протоколи, ако ги разгледаш, е Ethernet IP TCP и също има Ethernet ARP. Като начин, по който се формират пакети. Служи основно за резолване да намерим MAC адреса, като знаем IP адреса. Има някакви полета в него, но малко по на функционално ниво имат два вида ARP фреймове, request и response. Тия се познават по това дали ARP типа е 1 или 2. Т.е. има някакво поле в хедъра, дето казва това е request или е response. Request-те обикновено се пращат на broadcast, обаче може и на unicast. Както видяхме вчера. Да. С ARP атаката, която Мария ми показва вчера, е било така. В request-та target MAC адреса е 0, защото не го знаем какъв е. И т.е. там има кой пита и за какво пита. Таргетът е за какво пита. Това who has този адрес, tell еди кой си е, в TCP dump, ако гледате някакъв TCP dump, по този начин ги показва TCP dump като текстов декод на пакета. В респонса всички пакета са, полета са попълнени. Мога да изглежда последния начин. IP request, това са IP адреса и MAC адреса на станцията, която пита. IP адреса и MAC адреса на станцията, която отговаря. В request е попълнено всичко без target hardware адрес. В респонса е попълнен и target hardware address. Като се осъществи този обмен на информация, питащия си го записва това в една таблица, която се казва ARP таблица, която има таймаут. Да. Има две нива таймаути, защото идеята е, че не искаме да таймаут в ентрито там и чак тогава да задаваме въпроса. Ми искаме преди да таймаут на ентрито да зададе въпроса пак и да се рефрешне това entry в таблицата. Както Мария не показал вчера, никакви защити в това нещо. Както повечето, нали, протоколи в това, от ранния интернет, където всички сме приятели, всеки вярва на всеки. И просто тотален тръст в какво ще ни кажа станцията в нашата локална мрежа. Освен нормалната работа, която е request, кой има този адрес, отговор, има и други режими на работа на ARP протокола. Един от които се казва Gratuitous ARP. Това е отговор ARP response без да има request. Което го видяхме също. Да, което служи за ARP hijacking, ARP spoofing, но има и легитимна употреба на няколко места. Едно от местата е, ако имате highly available service, или нещо, което трябва да работи и да работи независимо от това, какво се случва с машината, на която е. Като умре машината му, този сервис трябва да продължи да работи. Като преместите адреса от една машина на друга, едно от нещата, които трябва да направите е да кажете на всички рутери и хостове в тая мрежа, че адресът е на друг MAC адрес вече. Ако не го направите това нещо, ще трябва да изчакате таймаута на ARP-то в техните таблици, което може да е известно време. Тоест трябва оверрайдва без таймаут, не е оверрайдва. Не, той не го оверрайдва. Той го изпраща и всеки сам взима решение дали ще го оверрайдва. Да. Тоест мога да не го.
Да. По, да. Ако никой не е правил нещо специално, Broadcast Gratuitous ARP, т.е. Broadcast ARP Response, променя ентито в таблицата на всяка една, на всички машини в това. Значи това е едната легитимна употреба е High Level Services, другата легитимна употреба е Redundancy на рутери. Тоест имате някакъв LAN, в който има два рутера, искате като умре единия рутер да продължи да работи интернета на тия машини, които са в. По принцип същото нещо може да се използва и за апдейт на MAC таблицата на свичовете. Когато си преместите кабелчето от единия порт на другия порт, понякога се случва свичът да не го лъдне веднага, освен ако му платите нещо подобно. Не, на свича му трябва, обикновено трябва един какъв да е пакет. Има някои случаи обаче, които не го имплементират точно така и трябва един broadcast пакет и за тях. Да. Това върши работа. Освен това има ARP request, освен за адрес на друга станция в тая мрежа, може да питате за собствения си адрес. Нали? Тоест, и тук в нашия пример, не е, моя адрес е 12 и питам за 12 може да пише в request. Това се ползва за детект на дуплицирани адреси. Тоест, като имате, включвате станция в мрежата, която е със статично конфигуриран IP адрес на нея. И тя, някои операционни системи предпочитат преди да вдигнат IP адреса там, да проверят, че няма никой друг да ползва същия IP адрес. Пращат IP request, получават респонс. Повечето имплементации приемат IRP отговори, независимо дали са питали или не, което прави нали, gratuitous с ARP-то да е възможно да работи. Това последното също значи, че може ARP таблица да се попълни от въпроси и отговори, които някой друг в мрежата е питал. Нали? Примерно адреса на рутера, много често не го научавате, защото вие сте питали за адреса на рутера, ами защото за рутера питат достатъчно много хора и рутера също задава някакви ARP реквести. Може да видите ARP реквеста от рутера преди да питате изобщо. И така се попълват таблицата. ARPing. Инструментче. Нали, самия, за разлика от IP-то, следващото нещо, което ще спомена, като има специални пакети, които служат за пингване, за Echo Request Response. В ARP-то няма, обаче може този протокол да се ползва за пингване на съседите. ARPing IP адрес, праща ARP request, получава обикновено Unicast Response, който ги отпечатва на това. Не. Освен които се намира в локалната мрежа. Не, ARP пакетите не се форвардват вътре, това е по принцип. Има изключение, но това е протокол, който живее в локалната мрежа. Въпроси за ARP? Не? Добре. ICMP, последното за днес. Control Message протокол, част от IP-то. Тоест, ако има ни, които може би не съм ги спомнял, кои са точно тук, но се казват RFC-та, които се казват Requirements for Internet Host и Requirements for Internet Routers. Тоест, ако пише някаква имплементация на хост, там пише какво се очаква този хост да поддържа като протоколи и функционалности и протоколи. Определени функции от ICMP-то са задължителни за хостовете да поддържат. Едно от тия неща е Echo Request, Echo Response, което повечето от вас сте виждали. А не е 100% гарантирано, че ще бъде така? Да, но е изискване. За да твърдиш, че си имплементирал IP host, редно е това да си го направил, защото има RFC, което се казва Requirement for Internet Hosts. Там пише нали, стандарт, който каза какво трябва да поддържа. Функции на ICMP-то за troubleshooting, да пингнем от една машина на друга, да видим, че има пинг, както казват хората, светят лампичките в зелено. Репортване на грешки, от които Destination Unreachable, Time Exceeded и други. Time Exceeded. За Time Exceeded, ICMP-то е нещо, което като пакет изглежда като Ethernet, което има IP, в което има ICMP. Тоест,
това вече е върху IP пакети. Echo Reply изглежда последния начин. Ping Google.com и това е времето, което отнема на тия пакети да се върнат. L.Google.com. А, да. Не, това е TTL в Echo Response пакета, който изглежда на пръв поглед да е тръгнал 64 и да е спаднал с малко. Ама само от TTL на пакетите, които получаваш, не можеш да знаеш. Нали? Няма как да сме сигурни. Така го е резолвано. Това е пишело в DNS-а в 2010 година. Нали, в момента не знам какво пише. И са два вида меседжи, едните са Echo Request и другите са Echo Reply. А пак, като всички тия неща в интернета, няма никакъв authentication или начин, по който да сме сигурни, че този Echo Request е наистина от машината, чийто адрес е в source адрес. Тоест може да имате Echo Request с спуфнат source IP адрес, който response отива на друга машина. Примерно. Това е тотално възможно в IP протокола. Destination Unreachable, от които Host Unreachable, Net Unreachable, Fragmentation Needed. Да, едно Destination Unreachable съобщението е Fragmentation Needed, but DF, Don't Fragment Bit Set. Което значи, че пакетът е стигнал до някакъв рутер, и следващата връзка след този рутер е с по-малко мътъл, отколкото е размера на пакета. И DF е бил сетнат, което значи, че рутера праща ISMP Fragmentation Needed but DF Set пакет обратно до сорса, в който казва колко е MTU-то на следващата връзка. И този механизъм Path MTU Discovery използва тия ISMP съобщения, за да прецени следващите пакети за този destination с какъв размер да ги праща. Следващия пакет ще ги праща. 200. Да, да. Или с 1480, както се случва. Отново това няма никакъв authentication в него. Тоест, ако в имплементацията на хоста, ако получи хоста Fragmentation Needed by DF Set пакет, няма как да се подсигури, че това е за пакет, който е праща. Да, да. Има ли някаква логическа причина да не искам много пакет да се фрагментира? Тоест, явно има такава. Производителност. Това изобщо не е мамка. Това са основния тип атаки, беше доста дълги години. Да щупиш рутера, като изпращаш достатъчно много фрагментирани пакети. PathMTU Discovery-то е едно от нещата, дето прави интернета да работи. В смисъл, ако това не работи, интернета не работи. Да. В V6 са махнали фрагментацията, обаче има PathMTU Discovery. Тоест там всички пакети са едно с DFSet. Нали? Защото това с фрагментацията е гадно трудно. Фрагментацията и реасемблито. Т.е. ако има фрагментация, получаващия хост, като получи фрагменти, трябва да може да ги сглобява в един пакет. Трябва памет за това нещо. И колкото повече такива пакети изпращаш, ти трябва да взиш в стека памет. Не, ако кажеш, че ще изпращаш 60 000 пакета, рутера трябва да заделим памет за 60 000 пакета. И сега това първият път му ще му кажеш че изпращаш 60 000 пакета и не е нужно да изпращаш 60 000 един, с който му кажеш, че ще бъде 60. Да. След това обаче изпращаш втори, който е от друг сорс, тъй като няма авторизация тук. Не. И си генерирам всякакви IP адреси на моя компютър без никакъв проблем и изпращам с фрагментация 60 000 и изведнъж му свършва да търна това. И слово пафа спря, защото всичко, което стигне до там. По край ти е по-особените способности на IP-то. Преди време имаше много бъгове в хост операционните системи, в Windows и в Linux. В рутерите имаше много. Но, както се обясняваше Мариан, проблема с един от проблемите с фрагментацията е, че ако някой генерира, примерно, фрагменти с голям офсет, ти пращат фрагменти от много различни сорсове,
много различни едита с голям офсет. Ти като станция, дето поддържа фрагментация реасембли, трябва да поддържаш някакъв стейт за това какви парчета си получава, за да може и трябва да чакаш другите. И да зададеш планците. И такъв тип нещо, нали, примерно леко объркани някакви стоености в това, 90-те години крашиха Windows. А сега защо не го краша? Защото имплементациите са се подобрили малко. Т.е. тия бъгове вече са фикснати. Да. Т.е. има някакъв фернес в него, дето преценя кои да задържа и кои да не задържа. Имаш настройки на хоста, които можеш да направиш за съответния IP stack, за да кажеш не колко фрагментирани connection, по принцип искаш не connection, окей, в IP пакета за реасембли, да държиш. Path into discovery tool. Това не ни трябва. Това е начинът, по който работи Trace Route, който се казва Time Exceeded. TTL Exceeded. Като пращате пакети с малък TTL, тия пакети са дропнат от рутер по пътя, получават ISMP месечно обратно с Time Exceeded. Ама няма нищо общо с времето. Да, нищо, че пише Time Exceeded. Това Time to Live не е в секунди. Time to Live е в брой хопове. Като се казва Time to Live поради исторически причини. Когато е било в секунди. Трейсо от програмата ви праща UDP-та, получава ISMP-та на обратно. Да. Редиректа е последното нещо. И ще си ходим. Редиректа трябва в следната странна ситуация. Да кажем, че на хоста Tor дефолт рута му е този адрес, 253 адреса. Той се опитва да праща някакви пакети за интернета. Но тия пакети ги праща на и този рутер, на който дефолт рута му е през тая същата мрежа рутер C и към интернета. Okay. Значи на и този рутер пакета от Tor влиза през този интерфейс и излиза обратно през същия интерфейс. Рутерът тази ситуация я детектва, пакет влезнал през интерфейс, излизал през същия интерфейс и в тази ситуация е длъжен да изпрати едно нещо, да се казва ISMP Redirect на хоста. В ISMP Redirect му казва, от сега нататък пращаш пакети за същия destination, не ми ги давай на мене, защото аз ще трябва ги рутна обратно през същията мрежа, а ми ги давай на ей този адрес. Тези отговори ISMP Redirect се кешират в хоста. Тоест има някаква таблица с някакви таймаути в хоста, която ги помни тия неща. Не съм гледал на Linux как се гледа тая таблица. Ама знам, че я има. Що е проблем това? Защото както са всичко останало в IP-то, всички вярват на всички. Ако някой генерира просто респонси, ще може да пренасочи този хост от къде се изкарва. Нали, кой му е next hop, кой му е default, кой му е router. Други ISMP-та на практика не съществуват по интернетите. Много от тия неща ги споменаваме само защото, тъй като го има съобщението, на много места има имплементация на обработка на такова съобщение, в която има бъгове. Това богатство от различни средства в IP-то води до разнообразие от окей, не чак толкова окей имплементация на тия различни средства. Които, ако не ви трябва, да ги спирайте. Ехо реплай? Да. Има няколко ISMP съобщения, окей. Три ISMP съобщения не трябва да се спират. Едното е Destination Unreachable, особено Fragmentation Needed by DFSet. Okay. Тия ISMP съобщения трябва да минават, защото иначе интернета не работи. Echo Reply, защото иначе всеки, който се опитва да прави някакъв troubleshooting за това нещо работи или не, ще си има проблеми. Time to Live Exceeded. Къде е? Ето, Time to Live Exceeded. Ако може да не го филтрирате, също ще е много добре.
На много места ще чуете, че ISMP протокол е много лош протокол, използва се основно от хакери, чупи интернета. И това е много важен протокол за интернета. Да, има части от него, които не са красиви, да ги наречем така, но има основни неща, като Echo Deployer, Time to Reflexidate и Fragmentation Needed, които задължително трябва да ги оставите. И когато си настроите файло, имате възможност да му кажете кои точно типове меседжи и даже от типа меседжни, кои специфични отговори искате да поставите available за целия свят. Направете го в смисъл. Въпроси за SMP-то и приключваме тази вечер. Не. Да. Не. Бирички? Добре.